Мы бандито, гангстерито, мы костето, пистолето. Ой, ес, мы стрелянто, убиванто, украданто, то ето. Ой, ес, банко тресто, президенто, ограблянто, un momento. Ой, ес, изаенто, режисенто, насниманто, киноленто. Мы бандито, знаменито, мы стрелято, пистолето. Ой, мы фиато, разъезжато целый день в кабриолето. Ой, постоянно пьем чензано, постоянно сыто пьяно. Ой, держим банко, миллиону и плеванто на закону. Держим банко, миллиону и плеванто на закону. Держим банко, миллиону и плеванто на закону. Започваме с поредната бомба от Wikileaks с адрес България. Този път под прицел на американските дипломати е Бойко Борисов. Сайтът Bivol, партньор на Wikileaks, публикува секретен доклад от 2006 година на бившия американски посланник у нас Джон Байерли. Документът е с заглавие "Най-популярният политик в България, големи надежди, сенчести връзки". Още за това от Галя Щърбева. Джон Байерли, американски посланик в България в периода 2005-2008. Година след началото на мандата си в секретния документ той прави анализ на кариерата на Бойко Борисов. Поводът основаното от него движение ГЕРБ, което бързо е станало най-популярната политическа сила в страната. Журналисти признавали пред Байерли, че Борисов е давал пари на ръка за позитивни материали в медиите и е заплашвал авторите на критични публикации. Разделът "Мръсотията" е за миналото на Борисов и обвиненията, които го свързват с скандали с източване на гориво, с нелегални сделки в комбинация с Лукойл и с сериозна контрабанда на метамфетамини. Байерли отбелязва, че Борисов е обвиняван в сериозна криминална дейност в миналото и поддържа тесни връзки с Лукойл и руското посолство.